Около 1000 души живеят постоянно в доброджанското село Бенковски. Падналия през последните дни сняг затвори пътищата и хвана в капан жителите му. Благодаря на кооперацията в Бенковски, пусна двете фадроми и изчистиха улиците в село. И току-що от пътно строителство изчистиха пътя от Карапелят до Бенковски и продължиха към Жеглярци. Всяко се место да справя, има запаси в магазините. В селото имаме 6 магазина, които са запасени с храна от първа необходимост. И не е проблем. Само пътища, като се отворят междинните улици в селото. Лекар селото няма, той идва от града всеки ден. Зимата обаче остави хората без медицинска помощ. Доктор е от Добрич. Благодарение от няколко дена доктора, вчера и днеска го няма. И чакаме го утре да пристигне. Нямаме тежки случаи в момента. Малцина са жителите в доброджанските села, които работят в областния град. Така че животът в тези райони не се влияе от тежката зимна обстановка, се превръща в истинска зимна селска идилия.